Казвам се Радина Недева, жената съм в Икономедия. Избрах Икономедия за това, защото харесвам ценностите, за които се бори и по-конкретно това винаги да казва истината. Работя в HR отдела, занимаваме се с типичните неща за отдел човешки ресурси, като провеждаме интервюта, разглеждаме CV-та. По-конкретно аз се занимавам с един проект за ориентация и въвеждане на нови служители в компанията. Също така помагаме на колегите си за техните проекти. Научих, че доверието е движеща сила в един екип. И че благодарение на него се постигат крайните цели и вървим заедно към успех. В част Coop Empower смятам, че приятелството и честите срещи ни сближиха изключително много и смятам, че това ще продължава и напред, защото имаме бъдеще заедно и също така смятам, че би било добре, ако и много други млади хора се присъединят към нас, за да можем като младото поколение на България да направим една промяна и наистина да бъдем едно по-добро бъдеще.